блокада на ключови пътища у нас, всички блокади вече са вдигнати. Малко след 9 часа тази сутрин последната палатка беше махната от магистрала Тракия. Това обаче не означава край на протестите на миньори и енергетици. Какво следва от тук на сетне, Георги Манев ще ни разкаже още. Здравейте от автомагистрала Тракия. 14 дена продължи безпрецедентната блокада на мястото, където се намираме заради протестът на енергетици и на миньори. Точно в 9 часа днес бе даден сигналът за пускане на движението по автомагистрала Тракия и към настоящият момент всички пътища в Старозагорско, където имаше блокади, вече са проходими и отворени за движението. Недоволството обаче на протестиращите енергетици и миньори продължава. А как бе освободена последно магистрала Тракия и за недоволството на хората разказваме в следващия репортаж. От 6 сутринта протестиращите започнаха разчистването на последните палаткови лагери. Събираме си нещата, които са останали от протеста и почистваме магистралата. Ние просто се оттегляме, защото не искаме повече да създаваме това неудобство и некомфорт на нашите съграждани и на нашите сънародници. И благодариха за подкрепата по време на протестите. Все още има българи в тази държава и подкрепиха не нас, миньори и енергетици, а въобще като цяло българската енергетика. Хората се дадаха сметка, че това не е само за нашите работни места, това е за енергетиката на България. Исканията на протестиращите за оттегляне на териториалните планове остават. Ние няма да се откажем. Това не е края. Това е просто оттегляне от блокадите. Готвим се за ефективна стачка. Напред. И да бъде най-вече по вода.